Любители на футзала. От 29 до 31 август зала Конгресна на Двореца на културата и спорта във Варна ще бъде арена на двобоите от предварителния кръг на Шампионската лига, в един от най-бързо развиващите се спортове. Съперници на българския първенец Варна Сити ще бъдат грузинския Джорджианс и израелския Макаби Нахалат. Всички срещи от група Хаш с начален час 19. Ще успее ли българският тим да се класира за следващия кръг? Ще разберете единствено от преките предавания в ефира на B1B Action TV.